Йоу! Как е, брато? Какво става? Благодаря ти. Какво става, момчета? Как си, Менка? Как сте изгоднали? Какво става? Бат, какво да става? Хубави неща. Какво е това? Дискове, брат. Чай, бе, това не е ли на MC Ларих албумове, бе? Същия. Верно. Той ще на 10-ти, бе. На 10-ти? Какво ще има на 10-ти? И как, бе? Не? Ще правим лайв в Jazz Матас. Лайв Джаз Матас. Абе, той ще отгрява. Ще подгрява макина, Симо и Area 51, бе. Бати силата, братле. Няма вход. Без пари. Без пари. Копале, Само там диското съм, е бат. 6 лева. И струва билички си. на промоция на всичкото отгоре. Вземи, бат. Ще се отрежем. Евалата, момчета. Йоу, мен, когато хванем микрофони, прилагаме крумови закони. Дори без бели листа пишем нашите хроники. 10 март, бар Джаз Матас, 21 часа. Уважението е изцяло наше. Парче на Лари, изгоднее CM03. Айде! Бъдете там, копаленца. Там да сте, защото иначе лошо ви се пада. Бар Джаз Матас, забавлението.